Христос исправил ес, тем же и к тайно вид со Симон. Господи, ся веси, ся знаеши, ти веси, яко люблютя, тем же к нему спас, паси овци моя, а паси избрания моя, паси агънци моя, я же моею кровью снабдех во спасение. Того моли Бога блаженнеха постоле даровати нам велио миос. Ие и Христо и во веки веков амин. Иже тебе храни Бога Отец, пророк Давид, песненно о тебе провозгласи. Величия тебе сотворшемо пред Царица одесною тебе, я Бог Матер ходатайцо живота покажа. Без Отца и с тебе во чело Читися благоволимо, да свой пастич обновит образ и слепши страстный и заблудше горохишное обретовча на рамово сприм хопцу принесе и своему хотению с небесними совокупит силами, спасет Богородице мир Христос. Милость.
На Светия апостол Петър чтение. Братя, благословен да бъде Бог и Отец на Господа нашего Иисуса Христа, който по голямата си милост, чрез възкресението на Иисуса Христа от мъртвите, ни възроди за жива надежда, за наследство нетленно, чисто, що не обяква, съхранено на небесата за вас, които с Божия сила, чрез вяра, сте пазени за спасение, готово да се открие в последно време. Затова радвайте се, макар сега, и да поскърбите малко, ако е потребно в различни изкушения, та изпитаната ваша вяра да излезе по-драгоценна от нетрайното, макар и чрез огън изпитвано злато, за похвала и чест и слава, кога се яви Иисус Христос, когото обичате без да сте го видели, и в когото, вярвайки сега без да го виждате, радвате се с неизказана и преславна радост, като постигате края на вашата вяра, спасението на душите. Съборно послание на апостол Петър чтение. Възлюбени, като препашете чреслата на ума си, бидейки бодри, напълно се надявайте на принасената вам благодат при явяването Иисус Христов, като послушни чеда. Не постъпвайте според предишните ваши похоти, кога бяхте в неведение, но по примера на призование вас светия, и вие сами бъдете свети във всички постъпки. Защото писано е: бъдете свети, понеже аз съм свят. И ако вие наричате Отец тогова, който не лицеприятно съди всеки го по делата, то с страх прекарвайте времето на вашето странстване, като знаете, че не с тленни неща, сребро или злато, сте изкупени от суетния живот, предаден вам от бащите, но с драгоценната кръв на непорочния и чист, като агнец Христос. Изпърнато съборно послание на апостол Петър чтение. Възлюбени, моля ви, като пришълци и странници, да отбягвате от плътските похоти, що воюват против душата, имайки
помежду си добри обноски сред езичниците, та те, кога ви корят като злосторници, щом видят добрите ви дела, да прославят Бога в деня на посещението. И тъй, подчинявайте се на всяко човешко началство заради Господа, било на цар, като на върховна власт, било на управници, като на пращани от Него, за наказание на злосторници и за похвала на добротворци, защото такава е волята Божия. С добротворство да обоздаваме невежеството на безумните човеци, като свободни, не като употребяващи свободата за було на злобата, а като раби Божии. Всеки го почитайте, братството обичайте, от Бога се бойте, царя почитайте. Слуги, покорявайте се с голям страх на господарите си, не само на добрите и кротките, а и на опърничавите, защото това е угодно Богу. Ако някой от съзнание за Бога понася скърби, като страва несправедливо, та и каква похвала, като търпите, кога ви бият за престъпление? Но ако търпите, кога правите добро и страдате, това е угодно Богу. Защото вие за това сте призвани, понеже и Христос пострада за нас, като остави нам пример, за да вървим постъпките му. Той не стори грях, нито се намери лъст в устата му. Кога го хулиха, той не отвръщаше с хули. Кога страдаше, не заплашваше, а предоставяше това на праведен съдия. Той сам с тялото си възнесе нашите грехове на дървото, тъй като умрем за греховете, да живеем за правдата. Душа наша.
вселенния говори и я же по вся гради воззвания и скорби твоя, кто исповесла время апостоле Павле, или кто представит подвиги и труды твоя, ими же трудился эси, приобряштеши и Христу приведеши церковь, но сию проси сохранити доброе твое исповедание, даже до конечного издыхания. Павле апостоле и учителю церкви, небесата проповядват славата на Бога и за делата на ръцете му възвестяват твърдостта. Светилники велики и церкви Петра и Солнца воссиявша на тверди вери, и языки зорями проповедания от небеде прияво. На кресте пригвоча к небеси шествие творя, и даже царствия ключи от Христа прият, обже мечем усечен би ко спасу Отче, по достоянию облажаюся, и оба Израилю возвещают, яко на самого Господа праведно руце простершу, тем же молитвами Христе Боже наш, на нишу таёшь ти яса не изложи, и православни веру тверди, яко чему бекором без. Апостол первопрестолницы и вселенния учителе, владико се молите.
престолници и вселения почите ние, влади го всех молите, мир вселенной даровати,